В Пловдив Сивърт Спрокел за малко да постави началото на контра за Штутгарт. Възможно за удар от дистанция. Какъв мощен изстрел и това е изравнително попадение. Един на един. Ботев възстановява равенството. Колко бързо върнаха гола. Играчите на Ботев, Валери Домовчински, показват, че престоява в Германия не е бил никак случайен и точно той. За двата целуна точно него. За ни раз ставили в тупик оборону Ботева, но Адам Стахевяк, как я уже говорил, очень грамотно сегодня действует. В рамках. В раме. Гол! К сожалению. Удар по помощи высока оказался неберущимся. Для Ненеда Эрич. Эрич. Назевали. Очень далеч полезно. Има празни пространства. Нещо, което нямаше през първото по време. Вандер пробива през центъра. Опит за подаване зад гърба на защитата. Възможно за удар. Вратаря отбива. Получи се. Рикошет в гърдата и 3-0. Само за 7-8 минути Ботев Пловдив нанесе своят тежък удар срещу Астана. Добър Неделев прави преднината на пловдивчани класическа. Станимир Стоилов е щастлив, па няма как да иначе. А Астана е на колене. Ново подаване тук към Анисе. Той веднага отправи удар и кошет в кръка на Мера Терич. Опито назад. Отлично двойно подаване и 5-0. Блестяща атака на Ботев Пловдив. Великолепно изпълнение на Тодор Неделев. Двойното подаване беше завършено с точен изстрел на точно Неделев. И в 74-та минута Ботев прави предината си разгром на 5-0 за български отбор. Бейтар и отново Ботев в предни позиции.